Здравей, прекрасна Вили! Искаме да ти пожелаем едно леко раждане и това са малки пожелания от твоите близки хора, от нас, за теб. Пожелавам ви всичко, за което мечтаете и искате, да се сбъдне. И леко раждане. Да, и на Митко същото. Бебка да бе жива и здрава. И сега посланията от нас за вас. Привет, Виолета. Аз съм един от вашите близки приятели. Искам да ви пожелая всичко, за което се борите и за което мечтаете двамата с Митко, да го изпълните и да ви се сбъдне. Ето едно от нещата, за които винаги сте мечтали, е на път да се сбъдне. Предполагам, че малката принцеса ще се роди на 28 април и нямаме търпение да я видим вече. Как? Готови сте? Може да започвате. Може да поздравите нещо, Виолета, да им пожелаете нещо. Чувството имен ден днеска, да се жива и здрава и благополучно раждане. Също казане. Добре. И предположение кога ще се роди малката? Да, предположението да. Аз предлагам 1 май. Една Накрая. мая. Накрая на април може. Добре. Каквото си решите. Може да я поздравите, да й пожелаете нещо, да кажете кога ще се роди малката. Ти кога следваш ще се роди на билетка бебенцето? На 20. Кой? Месец. Сега. На къмта. Април или другия месец? Май. Аз посмятам, че на 27 април. Когато е роден кой? Виктория? Виктория, да. Значи видим на 27 април ще чакаме една малка бебка. Или по-рано ще. Или по-късно. Поздрави, очакваме го тук. Край. Бай-бай. Край. Аполата. Кажи здравей, како? Здравей, како? Сега паме полики перимено ме томоро. Сега паме... Коли? Сега паме моро. Чакаме бебито. Чака ми бебито. Също, здравей, како? Здравей, како? Чакаме с нетърпение бебето да се роди. Чака ми да даде бебито да се роди. Обичаме те много. Обичаме те много. Обичаме много. Обичаме те много, Виле. Пожелаваме ти само хубави работи. Лесно да родиш и много късмет да ти донесе малката. След Великден ще е раждането. Обичкаме те много. Целувки. Чао. Така, темата е кога си мислим, че ще се появи бебка. Аз имах едно много така странно усещане за една много скъпа дата, 8 април. И може би, защото е свързано с нещо. Защото всичко това го свързвам с друг специален човек, с една друга прекрасна жена. И си мислех, че на тази дата ще се роди още една прекрасна жена. Много се молех от друга страна да не съм права, защото пристигам на 9 и задължително искам да съм там, когато се случва това събитие. Ще прескочим датата 8. Надявам се. Днес е 7, утре е 8. Другата дата, за която си мисля, е 27 или 28. Може би пак ги свързвам с нещо специално. И все пак не е толкова важно кога ще се появи, а е важно
когато се появи, да е здрава и да се превърне в едно много щастливо и много умно дете. Сигурна съм, че ще бъде много обичана. Малка пауза, защото се разчувствах. Извинявам се. Но вие сте насветлени. И така, да видим кой ще познае датата. И на мен ми е интересно. Ще изгледам с удоволствие всички предположения след това. И искам да кажа на Вили, че съм сигурна, че тя ще бъде една прекрасна майка, а на брат ми, че ще бъде най-добрият баща на света. Просто не бива да се съмнява в това нещо. Защото наистина много силно знам колко много силно и колко много време чакаха това щастие. Ето, че вече не остава много да го вземат в своите ръце. Надявам се всичко да мине по вода. Сигурна съм, че ще бъде така и скоро да имаме един малък, а всъщност толкова голям повод за празнуване и нека от тук нататък с появата на това малко прекрасно същество прекрасните събития в живота ни тепърва да започват. Това да е само началото и поводите, по които да се виждаме и да се събираме, да бъдат само толкова прекрасни като този. Пак се извинявам, няма повече. Обичам ви много. Дано няма залози за датата. И идвам. Не остана. 2 дни съм там. Мене, аз само така го държа. Чакай малко. Здравей, Вили! Аз мисля, че бебето ще се роди на 20 април. Пожелавам ти успех! Пожелавам ти успех и чао, чао! Здравей, прекрасна Вили! Аз съм една от моите приятелки и решихме с твоите най-близки хора, с твоето семейство и с твоите близки приятели да направим едно клипче, което ти заслужаваш, с предположението на всички нас, кога бебка ще се роди. Според мен прекрасната принцеска ще се роди на... И аз не знам на коя дата. Добре, да стрелям на 15 април. Понеже момиченце, нали уж момиченцата се раждат по-рано. Не знам. Господи се знае работата. Искам да ти пожелая едно леко раждане и да ти кажа, че много те обичам. Всички ние много те обичаме. Цялото ти семейство, всичките ти близки приятели. Ти си един прекрасен човек. Пожелаваме ти едно леко раждане и всичко най-добро за теб. За теб, за Митко и за малката принцеса. Много те обичаме и сега да чуем и другите предположения. Можете. Кажете на коя дата предполагате, че Вилито ще роди. Някакво пожелание за нея, за Митко, за бебка. Тя скоро ли ще ражда? Да, 9-я месец е. Да. Днеска сме 17 април. Май. Момиченце. 25 април. И аз стрелях. И аз стрелям на 27.
Април. Подкрепя. Ще кажа 22 и ще кажа, че след 14 години ще ми стане ученичка и получа си. Айде, живи и здрави!